Здравейте! Аз съм доктор Ива Стоилова, дерматолог с 24 годишна практика и интереси в областта на онкологията. Днес съм тук, за да ви провокирам да направите анализ на своите бенки. Защо? Защото рака на кожата е много неприятно състояние и, за съжаление, често в последните години. А ние имаме прецизна апаратура, с която можем да направим диагностика на бенките, да ги запишем, да може да ги проследяваме и анализираме по специфични параметри. На Aesthetic Expo на 16 юни 2024 година аз ще бъда с вас и ще можем да направим диагностика и мепинг на бенките и също да ви предложа специфична козметика за протекция на мезоестетик с много високи защитни филтри и уникални текстури, които да ви дадат възможност да превентирате сигурно този сериозен проблем. Заповядайте на Aesthetic Expo 2024 година на 16 юни в хотел Санкт Петербург в Пловдив.